Какво за мен е храма? Освен една прекрасна сграда в архитектурно отношение и в художествено, това е мястото на моето служение. Мястото, където ние извършваме своята молитва към Бога. Мястото, където и са свързани много сантиментални моменти от живота ни. Място, където има особена атмосфера. То се усеща веднага, когато човек влезе в храма, защото храмът е Дом Божий, посветен на Бога. Служението е приятно, спасително, утешително за свещеника, но леко е твърде рядко. Казвам се Стефка Добрева и съм ръководител и учител в неделното училище към храм Свето Успение Богородично, град Търговище. Настоятелите се събираме периодично, за да решаваме въпроси, касаещи храма, да ги решаваме и да помагаме кой с каквото може. Храма като цяло е място, където човек живее с вярата си. Храма за мен е втори дом. За мен храм Свето Успение Богородично е мястото, в което изпълнявам голяма част от църковния живот, който всеки вярващ човек, християнин, православен трябва да има. Храма за мен е спасението на душата на човека, която не може да се спаси сама без Божията милост и благословение. Нашият храм Свето Успение Богородично има древна история. Започвайки от далечната 1851 година, когато благодарение на усилията на местното общество, българи и християни, той се изгражда от прочутия тревненски майстор Оста Димитър, като само за няколко години се издига тази величествена сграда във времена, когато обикновенно трудно се е давало позволение за такива големи и така красиви храмове. Това говори за особеното влияние на българската общност по това време, за нейното единство, за нейните възможности. Има запазени исторически свидетелства, че преди 1851 година, когато е построен този храм, на същото място е съществувал друг подобен, но по-малък, който, за съжаление, е бил опожарен. Предполагам, че това е било и причината да се почне инициативата за построяването на нов храм, а така и че възможности са били тогава по-големи, е позволило и изграждането на този за времето си един от най-големите в тази област храмове в България. Последствие се намерили и подходящи зографи, също от Рявна, които се сътворяват иконите, главните икони в храма. И така той започва своят духовен и физически живот. По-нататък неговата съдба претърпява премеждие през 1947 година, когато той е опожарен. Не се знае извършителя на пожара, но изгаря почти целият храм, остават само стените. И пак, благодарение на местното население, на християните, за няколко години той е възстановен напълно в днешния си вид. И така, в тези няколко столетия храмът съществува в нашия град, продължава неговата дейност до днес и все още е един център, както културен, така и духовен и жив. Ежедневно и постоянно тук кипи една духовна дейност, и просветителна, и утешителна, и най-вече благодатна, чрез извършването на светите таинства, на което най-голямо внимание ние отдаваме на Светата литургия, в която се приобщаваме реално с нашия Господ Исус Христос. Може да се похвалим и да благодарим на Света Богородица и на Бога, че ние имаме една будна, активна общност, енория, която редовно
и с желание посещава този свят храм. Спомням си моите първи стъпки в този храм преди повече от 30 години, когато тук присъстваха 5, 6, 10 възрастни женици и не мога да не направя тази голяма разлика днес, когато виждам толкова млади хора, които с радост и желание пристъпват дверите на храма и участват в нашия духовен живот. Устаряло е вече това мислене, че младите хора са встрани от вярата и от религията. Това може всеки един да го види на място, във всяка една света литургия, как нашият храм е изпълнен с вече все повече и повече млади хора, семейства, цели с техните деца, които намират тук духовна утеха, намират друг начин, освен ежедневния, за да преживяват своята радост. Кой има нужда от вяра днес? Бих казал, че всеки един човек. Дори тези, които в себе си отричат Бога, все пак трябва да имат някаква вяра в нещо. Но тук говорим за нашата вяра, православната, която сама по себе си не е само една философия, една теория, а тя е и живот. Кога човек започва да осъзнава своята нужда от вярата си? За съжаление, ние хората сме такива същества, че в повечето случаи това се случва, когато преживееме нещо много драматично, нещо много тежко, катастрофа, болест, загуба на скъп човек. В повечето случаи наистина в такива моменти хората се сещат за Бога, за църквата, за свещеника, за духовния живот. А би било много по-добре, много по-достойно пред нашия Бог във всеки един момент от живота си да осъзнаваме нуждата от връзката с Него. Има ли нужда нашият 21 век от вяра, от религия, от Бог? В моята младост беше време на атеизъм и така се говореше, че християнството е към своя край, към своя залез. Уви, виждаме, че всичко това се опровергава напълно. Виждаме как вярата като цяло, не само християнската, бих казал, че в много по-голяма степен мюсюлманите, например, се активизират в последните години, но вярата заема едно много важно и значимо място в целия свят, във всички световни процеси. И именно тези общества, които са запазили своите традиции във вярата, които държат на своите ценности религиозни, успяват да оцелеят, успяват да преодолеят трудностите, успяват да наложат дори ако трябва своето мнение. Лично аз мисля, че всяко едно човешко същество има нужда от своята вяра в Бога. Разбира се, има хора, които не вярват в Него, но аз мисля, че това е просто етап в техния живот. Защото ако някой искрено погледне в дълбините на душата си, не може да не си даде сметка, че нищо тук, в този свят и в неговата душа не е случайно. Когато човек няма вяра, той се чувства обезверен, отчаян. Безверовия човек или този, който няма устой, не знае защо му се случват нещата, мисля, че всичко е случайно, мисля, че всичко е безмислено. Този човек е отчаян. Вярата му дава устоите той да продължи да живее. Вярата е тази, която ще го доведе към добрите дела. И вярата е тази, която ще го кара все повече и повече да търси Бога, оттам да се чувства и по-добре. Мисля, че всеки човек има нужда от вяра и той я има, само че при всеки е на различно ниво. И с това само един Господ знае на какво ниво е. Вярата е нещо много хубаво, тъй като то ни кара да бъдем човеци и да вършим добри дела, защото иначе без вяра не мисля, че това е възможно, тъй като човек няма на какво да се уповава и просто живее един монотонен живот, изпълнен само с грижи и работа. А живота не се свежда само до това, а и до душеспасението и това човек да изпълни душата си с добродетели и с добри дела. Хората имат
страшно много изкушения, за съжаление. Всички ние имаме. Но водейки се от Божиите заповеди, които са едно житейско право, водейки се по тях, ние може да водим един правилен и праведен живот. Имайки за опора и за основа оставените заповеди от Христос, прощавайте и обичайте, няма как да нямаме правилните устои, върху които да стъпим, върху които да градим обществото, в което живеем. Аз затова се моля на Бог всички хора да познаят истински Бога и наистина да започнат да му служат, не да чакат само от Него, нали, когато им стане нещо тежко и тогава да молят Бога. Той ще помогне, но въпросът е да искат да си спасят душите, което е истинския смисъл на човешкия живот. Божествените закони, които са оставени на човека да бъдат спазвани, не са напразно дадени. Ако всички в някакъв момент спазват тези закони, представете ли си какъв ред ще има в този свят? Но знаем, че не всеки усеща нуждата да се обърне към Бог на време. Затова, който поиска по някакъв начин да намери, да потърси вярата, храма е тук. Вярата сама по себе си не е достатъчна, защото, както казва Евангелието, и дяволът вярва и трепери. Тоест вярата трябва да се съчетае и с служение на Бога, осъществяване на вярата в добри дела, в добри помисли, добър живот. Вярата в Бога е важна за това, защото човек по своята природа е близък със своя Творец. Ние искаме да познаваме Бога, защото Той е записал името си в нашите сърца. За мен бъдещето на храм Успение на Пресвета Богородица в град Търговище е обнадеждаващо. Много поколения са минали от тук. Виждам, че много млади хора поемат по пътя на вярата днес и те ще бъдат този благ залог за неговото просъществуване напред. Какво бих могъл аз, грешния, да призова към всички, които ме слушат, освен това, което сам Христос е казал в последните часове от своя земен път, да любите един другиго. Това е най-важната, най-първата, най-обхващащата Божия заповед. Имаме ли любов между си, тогава и Бог е с нас и ние сме с Него.